Господине, вие бихте ли се представили? Как се казваш? Симеон Иван Димитров. Откъде си ти? От Гривица. Преди време с тебе лекувахме пердета на очите. Да. Как беше преди да почнем лечението? Трудно ми беше. Ако бях държал да не съм потребял това, щях да ослепея. Добре, ти виждаше ли? Ти каруцата не можеше да я караш тогава? Слабо я карах. Левото око ми по-силно беше. Да. И от тогава. И сега е по-силно. След като пи капсулките за пердетата, какво стана? Става ми едно добре. Почна да виждаш? Почнах да виждам и да ми по-леко така като. По-леко ти? Да. Сега вече караш каруцата? Не карам каруца, ама ода си. Виждаш си? Виждам. Виждаш. Добре. Ми беше ходил при един лекар и той беше те отказал. И той не ще да ми прави операция. Не му приложена операция. Не те прия за операция? Да. Каза, че си закъснял? Еми, така ми каза. Добре. Сега вече виждаш сравнително по-добре. Виждам, да. Добре, много ти благодаря за този запис. Ти на колко години си? 94-та почвам. На 94 години? Да, почвам. Значи на 94 години ние стопихме пердетата. Нека да ги стопим. Тен да не. Добре, много ти благодаря.